Добре дошли в Cultural Lab. Аз съм тук, за да ви покажа как да стигнете до пространството на Bay Stencil. Часът е 6 и предполагам може да паркирате където си пожелаете. Следвай ме. Има кучета наоколо, но те не са страшни. 1, 2, 3, 4, 5 стълбички. Тази синя врата най-вероятно ще бъде отворена. Дясно. Не, че има къде другаде да отидете. И не се плашете от охраната. Тя е въоръжена, но много добронамерена. Всичко тук е арт. Това беше първи етаж. Продължаваме нагоре. Музика на живо, графити. Втори етаж. Синичък. Трети етаж. Не се изморявайте. Няма как да сбъркате трети етаж. Тази издълбана тройка в стената казва всичко, от което имате нужда. Продължаваме. Зад големите железни врати обикновено се крият нежни души. За тази част ви е необходимо да четете.